здравейте хора, сега сме в подводното царство и трябва да... За жал сме накрити, защото на Survival не може да оцелеем. И... трябва сега да си направим този клип, но както виждате няма много интересни неща в това подводно царство. И... се опитваме да влезем точно ето тук. Значи от тук да копаем надолу. Тук само надолу да копаем. И така хора, сега този грамаден... Махай се от това. Ще може малко да затрудни нещата. Но... вече сме вътре, да видим какво ли... Двойката как ти се струва? Плюс е бил само заради присъствието. Да, сега точно тук вътре. Иначе това без абсолютно. Край. Точно и сме тук. Направих 15 дължини. Не, обаче... Направих 15 дължини, какво ти говориш? Бъдещата накрая само две. Без нищо. Хубаво бе. Но гадост, тук сме заточени в тази дупка и не може да се измъкнем. Имаме малко спелка. Опс. Видим. О, не, трябва да прекратим клипа. Това ще бъде от нас за този епизод. И ако може нещо повече, другия епизод да направим, ще бъде хубаво. Да, и чао. И чао. И да, забравих да се представя, аз съм Витко БГ и трябва в другите ми клипове може повече да... Добре, мамо. И добре, хайде, чао и приключваме с